Време е да посрещнем новия дигитален ваучер за храна от Edenred България. От кога го чакахме само? Край на многобройните хартияни ваучери, които да са леко скъсани или пък случайно изпрани или изгубени и до тук не можеш да ги ползваш. Сега, хоп, получаваш удобството и безопасността на съвременния свят с дигитален ваучер храна Edenred Plus. Активацията е лесна, бърза и интуитивна. Всичко започва с един хубав имейл, в който се казва, че твоят работодател ти е заявил ваучер храна. Супер! Клик директно към Edenred Plus. Може да свалиш приложението на телефон или пък да влезеш в десктоп версията през браузъра на компютъра. Следваш си нататък инструкциите. Код за активация, получен по имейл, дата на раждане, имейл, телефон, код за потвърждение, парола, съгласяваш се с условията и ето, с няколко клика си създаваш профил. В профила лесно можеш да проследиш каква наличност имаш, история на плащанията, валидността, правилата за ползване, в кои обекти можеш да го ползваш, а можеш да следиш и за специални оферти. Ами, честито ти удобство!